В България, каквато и кола да си купуваме, от най-обикновената малка микрончето до огромната лимузина или джипа, искаме да ни е с всички екстри. В България така сме си научени. Мога да за 5000 лева, ама питаш има ли тъчскрин дисплей и дали е най-якия. Днеска ще гледаме един епизод за един измамник-мошенник. Те му викат Ролк на английски, така му викат. А що измамник? Щото измамник е, защото ти си го гледаш отвънка едно обикновено такова, де сме си свикнали да го виждаме. Обаче изведнъж се окаже, че има повече екстри от GL и от S-клас. Днеска ще гледаме за семейния не толкова очарователен като GL-а, но всъщност днеска ще гледаме за Nissan X-Trail трета генерация или Nissan Rogue втора генерация. Nissan T32 всъщност може да се раздели на две, то даже и в Рима. Какво значи? Имаме X-Trail за Европа и тази част на света, имаме Nissan Rogue или Roach, или както вие си го кръстите, от другата страна на океана, нали така обичаме да си изказваме. Там са натупани доста с екстри, за Мексико има и босички. Това всъщност е компактен SUV за една част на света, а всъщност за Европа и за нас в България е средно голям кросовър. Защото ние познаваме добре Кашкая, ама не познаваме Хикстрела, познаваме го като по-голям. Той знаеме, че Нисана е японски по принцип. Ама по принцип, защото знаеме обаче, че собственост и там Дача играе нещо, и Рено играе, та се оказаха и френски, и други от отбора, но това е японско превозно средство, което се произвежда на хиляди места в света. Така като го почне Япония, Китай, Индонезия, Малайзия, Филипините, Русия, Южна Корея, Тайланд, Америка, Канада. И кой знае още къде си го сглобят, даже съм чул, че тук до Челопечене некъде може би ги правят. Абе, добре са нещата. Има части, има интерес, масовка си е. Не го мислиш. Да, в заключение имаме средно голям кросовър, предно разположен двигател с предно и 4x4 задвижване, което е страхотно, достатъчно е голям и обемен. Има доста в неговия клас конкуренти, което тук става сложно и постоянно ще се чудиме кое да избереме. Като почнем от цара на зара Хикс-тройката и GLK-то на Мерцедес и почваме да преминаваме надолу през разни Range Rover-и, Kia, Hyundai и почти се колебаеме кое ще вземе. Затова днеска сравнението ще ни е с GL-а, хай класа, разбира се, що си имиджов, а па се оказва, че всички екстри ги имаме и тук отзад, и с Duster-а, защото ни е много ефтино и са побратими. Кое да избереме? Са ще видиме, да не се окаже това златната среда, бе. Днес ще използваме разнообразни думички. X-Trail, X-Trail, Rogue, както ни дойде. Един и същ автомобил, нямат особено голяма разлика, освен може би някакви дреболики, освен че и Rogue може би когато идва отзад океана, ще е по-набутан с екстрички. И понеже всички снимай нещо ново, снимай нещо старо, ето днес ще направим една комбинация. Ем снимаме последния модел, ем обаче от 2013 и дето се казва си е вече на 7 години модел. Защото X-Trail излиза 2013 година и се прави до и 20-та. 2017 година излиза фейслифта, вече е с променени фарове, по-различни като форма и освен че започват от обикновени с балонна кружка, да стигаме до LED светлини, ксенони, вътре нацепени, направени. Решетката вето е по-дълбоко и по-голямо, имаме разлика и долу в халогена. При някои модели имаме LED долу в халогена, при някои модели имаме горе във фара. Разлика имаме и в стоповете, но като цяло доста си прилича. Тоест може на преди фейса да му наредите тия части, което е добре. Имаме дистроници, имаме специални системи за сигурност, вече може да спре сам до 0 при фейслифта 2017 година, което е страхотно, страхотно. Като са правили проекта за външния вид, са взаимствали от Патрол, от Мурано и от Кашкай. От всичките има елементи. Добре, взел е. Той затова е измамник, защото е взел от всичките. Окачване, гуми, джанти, просвет. В неговия си клас, при Хикс-тройката и при GL-като, там нещата са малко по-за асфалта, докато тук имаме комбинация между извън пътя и асфалта. Тоест, хем е висок, имаме нормално окачване, което вози съобразно джантите и гумите.
Тоест, излиза между 17 и 20 цола, въпреки че 20-ката му мале, защото има огромни арки и калници. Ако искате да ви вози комфортно и искате да излизате извън пътя, забийте му едни 17-ки. Обаче, ако ще пътувате повече по магистрала и си возите децата до детската градина и до училище, ще пътувате семейно, без проблем може да върви и на 20-ки. Но за зимата едни 17-ки му забивате тънки и минават абсолютно навсякъде и доста сериозни джипове. Може да им асистирате така леко с едно въженце, да им помагате. Когато отидете да купувате Хикстрел, освен че трябва да огледате отдолу пода, да не е много наранен, нека да са минавали All-Roader G да си мислили, че имат, защото това си е кратки SUV, който може да излиза извън пътя, но не прекаляйте. Задължително проверете окачването. Първо, качете се и въртете ляво-дясно, бавно, без да бързате. С електрическа рейка и трябва да става с лекота, ако всичко е наред. Създават проблеми пружините, които понякога се чупат, не са скъпи за ремонт, плюс лагерчета горе на тампоните. Кът-кът издават звуци и подпукват. Тези неща е хубаво да се сменят, ако не са сменени, имат разни шумове. Другият проблем е биалетките. Е, голема работа, топа много скъпо. Ени биалетки сменяш, защото когато карате по дупки, може да усещате, че изпадне предницата, а всъщност да го кажат две биалетки, които не са толкова скъпи. Нормални спирачки, добре спира, окей. Имаме предно задвижване само при по-слабите модели и 4x4 версии. Като 4x4 версиите се делят на две. Имаме вариант преди фейслифта вътре да си го пускаме и да си го изключваме и да си го настроиме само на предно, на автоматично и на заключено. А тук имаме вариант при фейслифта единствено. Умно 4x4, intelligent. Тя си знае кога да си го пуска, т.е. с халдис диференциал, караш напред, ако някога нещо има нужда, си го пуска тя, вие не мислите за нищо. Единствено, ако видите препятствие, има блокировка, лок. Заключваш 4x4-то и минаш. Ако не минеш, некой ще те дърпа. Имаме само 4 цилиндрови двигатели, имаме и силна версия 280 коня, която е само за Япония и нас не ни интересува, няма да я коментираме. Искаше ни се може би да има един V6-ак от моралното да сме забили, ама няма. Имаме доста двигатели, които ще изкоментираме, но всъщност ще си говориме предимно за моторите, които ни интересуват в Европа и там от Канада, видим какво става. Така, започваме с бензиновите. 1.3-4 цилиндров. Вие сте абсолютно изкокоригали. Имаме 1.6 добре познатия ни от Juke, който е 1.6 турбо около 190 коня. Имаме 2000 кубика 141 коня плюс 40 коня хибрид. 176 коня става обща сила. 2000 кубика 144 коня чист, само напредно и добре познатия ни. Ето го, 2.5 170 плюс конски сили. Дизела. 1.64 цилиндра, 130 коня, добре познатия ни в България, защото се слага на абсолютно всички видове там, Рена и Нисани. И 2000 дизел, 177 коня. Деци, сериозна работа, вече има сила. Мога си дърпаш, мога си даш газ, яката работа. Ако наистина караме дизело, задължително да имаме извънградско. Много е кофти да спреме рециркулацията, т.е. видиме ли, че рециркулира, почне да смърди и да го загасиме, не му е добре. Определено не му е добре. Тоест, купуваме дизелова такава техника само ако ще караме и извън градско. Ако ще караме само градско предимно, не е добре. Един път месечно да излизате по магистралата, трябва да седи на 2500 оборота. Тоест, не да включите 6-та и да карате на 2500 с 180 и да си викате така казаха от бричка, а всъщност бутни една надолу, бутни още една надолу. 2500, поне да стигам 15 минути, за да дигне температура и да изсвърли всичките гадове там. От друга страна, бензинче. 1.6 и 2000 кубика не стават на газ. Директно впръскване и не може. Обаче за сметка на това, заради новата им кутия CVT, добре познатата ни, имаме и 7-степенен DCT, колата е доста икономична. Бензина по-ефтине, и като ти купиш нова кола, ще караш или бензин, или дизел. Обаче трябва да внимаваме точно и внимателно какво ще си подберем. Това е като с мъжа и с жената. Ако блееш докато избираш, после ти е спука на работата. Отварям вратата и ле-ле, гледай какво става.
Хик стрел ме посреща с телки, па той ни сам роб. Измамни, бе. Не знаеш къде се намираш. Истината е, че колата, тъй като е най-високо оборудвана, има абсолютно всички екстри, като на един GL. Единственото, което и липсва, всъщност е удухване на седалките. Натискаме бутона, тъй като имаме keyless. Имаме три вида оборудване. S, SV и SL. Тук сме в най-високото оборудване и наистина имаме всички екстри. Като на мега луксозен джип. Даже се чува в моралното и в патрула дали има толкова много екстри. Като започнем от всички асистенции, тъй като той е обявен за един от най-сигурните автомобили в класа си. Имаме Distronic, имаме Line Assistance, следи лентите. Може да спре до 0 при нужда, т.е. ако стане нещо, тя сама спира и спира до 0. Traction Control и ESP-та, абсолютно всички системи. Имаме 360 градусови камери. Имаме 4 камери от всякъде. Когато натиснем ето тук камера, виждаме колата абсолютно отгоре и може да видим дясната гума къде ни се движи при паркиране, да ожулиме джанта и да не настъпиме нещо. Климатроник задължително, нямаме заден саундчек, имаме двузонов преден. USB, AUX, 12 V, разбира се, и мултиволан, който е много готин, защото отдолу е отсечен. Спорт, лъхани на спорт. Автомат удобен, разбира се, с механична скоростна кутия при някои модели. Къп холдъри, плюс, разбира се, подгрев на седалките, подгрев на волана, бутон за заключване на диференциала. Имаме два нови бутона, спорт и еко. Става по-плавна на еко и малко по-агресивна на спорт, което е чудесно. Имаме и цял стъклен таван, който когато му почнете да отваряте, започва да се движи, все едно се придвижва с овалката за изстрелване. Първо една голяма плоча се прибира отзад, после втората голяма стъклена плоча се прибира и тя назад и оставяте с шибидах, който не се отваря толкова много, колкото ни се иска, ама имаме всичко необходимо. Затваряме, имаме и опция да отвори нагоре, което е чудесно. Само задния край. Хоп! Хоп! Отваряме на едни пече. Пълно трябва на човека. Децата да зяпат нагоре, към звездите. Отваряме вратата и винаги споменавам, че вратите дали се отварят на 90 градуса или по-малко. Това е важно, защото когато трябва да извадиш детските столчета, тогава ще ти е проблем. Ето, едно младо спортно семейство с две деца, какво имат? Спортно елегантен Nissan X-Trail. А така, вратата се отваря добре, има къде да стъпиш подложка, тъй като има версии за 7 места, дигаш подлакътника. Къп холдъра и сега, оп, е така малко минаваш, а сега и ако, казвам ако, ти е финна тъщата, без никакъв проблем, можеш да я возиш отзад, оп, е така малко, между двете деца. Айде бабе, айде бабе, слушайте, оп на едното, оп на другото. И така, обаче това ако ти е финна тъщата. Добре, че е финна тъщата, иначе как ще се събере, не знам. Мошенник бе, мошенник, его, веднага е взел тук некои наклони така от Морано. Защото иска да е модерен. И той е модерен. При фейслифта след 2017-та, вижте стоповете, лезли. Модерна работа. Хубавец. Един път имаме дръжчица за отваряне от тук, защото имаме опция с електрическо отваряне, но за дамите, като носят нещо, само правиш така, оп, и се дърпаш. А? А? А, кажи нещо, де! А, кажи нещо. И бутон за затваряне. Сега, ако дамата е много елегантна, иска да покаже какво може, че е била първа в гимнастиката, дига кръчето и стокчето затваря. Ако не, с пръстче. Хоп, и готово. Имаме голям багажник, имаме опции за 7 места, има варианти, които са и 5 местни. Защо? Имаме хибридна версия, в която при хибрида тук имплантирани високотехнологичните части и няма как. Тази не е 7 местна, 5 местна. Може да слагаме тук кората, може да слагаме тротинетки. Имаме ето подлакътника, холдър за децата да си оставят някакви неща.
подложка гумена, отдолу имаме мазенце с още една кора, където може да си сполагаме, да си подлагаме. Дет се казва да обслужиш детето, да обслужиш мъжа нещо, ако има нужда, може да си наредиш каквото си пожелаеш. И най-готино, че отдолу имаме и резервна гума писалка. В нея седи субвуфера Бозе. А така, сериозна работа. Готино, готино. Гледай, тук си прибираш някакви неща, после имаш колонки, джобове и всеки подобни неща. Аз не знам, тя като е 7 местна, трябва да съм с колан, иначе. Е така, ако ме вържат с едни хубави ластици, мога ме возят и в багажник. Да, ето тук, ето излиза още едно затегане на седалката. Имаме и осветление. Това е чудесно, седалките се регулират по наклон, а ти е луксозно и комфортно. Мисля да покарам, защото до сега само го фала, но трябва малко и да го нахейта, да видя какво не ми харесва. Айде, затваряме бутона. До тук всичко ми харесва, защото е бъкан с екстри. Кой не му харесва? Сигурно, ако беше някой по-опощеничък, това ще почва да се колебаеш за дъстъра. Ама тук, как да се колебаеш? То ти се колебаеш даже с гела. Си викаш ония гела, ония камион, а тук, гле, всичките бутони пълни. Палиш от дистанционното, от разстояние. Еми тия немските техники не го могат. Включваме на директна и тръгваме. С лекота. И даже имитира скорост на кутия. Даваш газ. Ти го обороти, като върнеш гъста, превключва. Защото имаме CVT кутия, имаме и 7 степена DCT кутия. Отделно имаме и 6 степена механична. Механичната кутия се слага и на по-кекавите. Там трябва да гледаме за съединител, да внимаваме, защото 1.6 дизел има сила. Чувстваш го така, защото е скуклив. Много интересно е направена. Като включиш всяка предавка, едеш гъс, тя те изстрелва, нагоре умира, разбира се. При бензиновите е наобратно. Категорично, ако искате да карате дизел, трябва да карате и извънградско. Ако няма да карате извънградско, нещата определено не са окей. Трябва да вземете само бензинова. Ако обаче ще карате комбинирано, може и дизел. Двойка дизела, разбира се, е чудесен, 1.6 също става, но ако искате да карате бензинова кола, да нямате шумотевици, траканици и така нататък, 2.5 е чудесен вариант. 2000-то е по-слабичък, не е толкова окей, колкото 2.5-ците. Знаеме от предшествениците, че бензиновите категорично не ставаха. 2000 и 2.5 бензина харчиха масло и чупеха мотори на побъркване бензиновите. Този вече е окей. От 2013 година насам вече са минали 7 години. Като цяло автомобилът е здрав и надежен. Един от малкото проблеми, които създават, е CVT кутията. Затова без значение дали е CVT или не е CVT, готиното е хадо за автоматици и хадо за механична кутия да се слага. Защото автомобила може да тегли до около 2 тона и ако ви се наложи, минава натоварване. Автомата създава проблеми с клапановото тяло, обикновено, като CVT. Как да го проверим? Значи, когато се качите и трябва да карате, не трябва много да се замисля. Тя е една плавна, дига нагоре малко обороти, по-шумничка е, реве, но не трябва да е мудна, трябва да включва и да няма проблеми. Моя съвет е, дали механична или автоматик, определено харесваме автоматика, но трябва да покарате, за да осъзнаете за себе си, дали ви харесва той автомат и може да го карате, защото не е като другия. И чакаш. Той задържа едни обороти, ако държиш една и съща газ и си ускоряваш. Ако има вибрации при ускорението, не е добре. Клапаново тяло. Трябва да се ремонтира. 4-500 долара струва това нещо, но с смяната и масла и филтри ДРБ-а си отива като всеки един автоматик на 2 бона. Ема худе, ма вие ако си вземете дизел, той 1.6, той съединител с смяната пак е 2000. Така че не е нещо страшно. Нещата са окей. Какви са цените? Започваме от 20 бона до 40+. От 20 започваме най-базовата 1.6,
на предно без никакви екстри. След това минаваме през 25 000 лева 4x4 версия, 1.6 дизел, бензинови, там вече почва да се оплитат нещата. Защо? Защото има много внос от Канада и от Америка. За около 35-40 000 лева вече започваме да имаме фейслифтова кола на 3 години. И тук каква е конфигурация? Взимаме всички екстри от GL-а, който иначе ще бъде на 10 години за тази цена, само че сложени в конфигурация като на дъстъра, почти чисто нов дъстър, който е на около 1-2 години. И всъщност получаваме златната среда. Получаваме комбинация между дъстъра и GL-а. Nissan X-Trail или Rogue. А сега, за да го пробваме да видим какво правиме, влизаме къде? Влизаме на черното. Пускаме си на таблото да видим 4x4 Intelligent. Даваме му заключване и автоматично става 50/50. Даваме газ. Колата върви с страшна лекота по черното и води много приятно. Кеф! Okay. С лекота. Чуваш само хращитата, как отдолу ти чегъртат по коремчето. Обаче, внимаваш некъде да не изчегърташ коремчето в некой дънер, защото като ти се разпертоши на тука мостовете и полоските, няма да е добре. Но по черното, без проблеми се движиме. Ако и гумите са по-остри, без проблеми. Ходиме за риба, минаваме леко до рекичката, движиме се чудесно. Но наистина е комфортно. Заключението на бричка. Харесва ни. Що? Щото е комбинативен. Става за всеки и за навсякъде. Това е като ти обувките, дед ги имаш. Не са ти най-красивите и най-уникалните, обаче са ти най-удобните и си ти вършат работа. А този даже и със стил. Харесвайте ни, лайквайте ни, цъкайте камбаната, гледайте бричка, влизайте във всичкибрички.com, за да може да си проверяте какво ще си купите или просто да си сравнявате. Аз отивам да се возя из поляните, защото ми го позволява. За разлика от другите супчета, може всичко и навсякъде. Айде екстрелчето да ме вози при всички, навсякъде, с всички. Чао!